И сега към един алтернативен начин за справяне с финансовата криза. Пенсионери луднаха по ферми за охлюви. Доказателството са над 200 от подадените молби за безплатно изграждане на охлювъдни ферми. Оказва се, че този вид стопанство се радва на огромен интерес заради бързата възвръщаемост на инвестициите. Живко Константинов разказва за доходоносния бизнес. Докато охлювъдният бизнес е цяла индустрия във Франция, то в България той не е познат. Въпреки това набира скорост. Доказателство е огромният интерес от страна на пенсионерите. Не очаквахме това, което се случи. Истерията на пазара е пълна. При нас дойде една 89-годишна баба, която искаше да гледа охлюви. И аз не бих се очудила, ако тя гледа перфектно своите охлюви. Дали заради ниските пенсии или заради това, че не се изискват големи инвестиции, техника и знания, пенсионерите се ориентират към този високодоходен бизнес. Очакваните добиви само от 1 декар са от 4 до 6 тона, а цената варира от 6 до 40 евро за килограм, което означава около 40 000 евро при добро отглеждане на животинките. Тези охлювчета са само на 2 седмици. Освен, че имат синя кръв, която лекува множество от най-тежките болести, те са и истински деликатес. Само след 4 месеца те ще изглеждат по този начин. Екстракт от охлюви не само премахва бръчки и белези, но лекува рак на гърдата, астма и язва. Същевременно най-големият хит на пазара е козметиката от охлюви, хранителни добавки. На нас ни предстои пускане на кисело мляко с екстракт от охлюви, мед с екстракт от охлюви. Фирмите ще работят от май до септември, а още тази есен се очакват и първите забогатели български пенсионери.